не изглеждайте по този нелеп начин. Празници са. Нека да е малко по-весело и ведро. И краставиците не са за очите. Те са за друго. На здраве. Но за по-добър ефект, използвайте CINCINION. По-добрите кремове. Не чакайте дядо Коледа да ви ги донесе. Има ли още една ракия? Не! Добре.